Както и да е, сега ти предлагам да отидем на снимачната площадка на един сериал, който предстои ще да... Ще се снимаме ли ние или да само като наблюдатели? И да покажа още веднъж подкрепата на Нова телевизия към българските филми. Няма да снима ние, но ще видим продуцента на снимачната площадка, отива Ванчето, ще видим продуцента Маги Халваджан, ще видим Милица Гладнишка и Стефания Колева. Супер, да видим. Нова подкрепя българските филми. Скъпи зрители, намирам се пред бара на Джиджи. Вие може все още да не го знаете, но съм сигурна, че от януари нататък, когато започне новия сериал на Нова, Полицаите от края на града, това ще е един от най-популярните барове в България. Вътре е продуцентът Маги Халваджан, който ме очаква и ми е обещал да ме срещне и с някои от актрисите на новия сериал, така че влизам да видя какво ми е подготвил. Маги, здравей! Разкажи ни малко повече за сериала. Ох, в такава лудница сме в момента, защото много актьори, много локации, все звезди. Аз не знам в друг сериал да има чак толкова много звезди. Ние още не сме казали на публиката всичките. Ние казахме за Румен Огрински, Геро, Кристиан Милатинов, за Зуека, за Рачков, за Стефания Колева. Сега можем да кажем още Милица Гладнишка, Алекс и Мария, Ненчо Валабанов. Не всички естествено са с големи роли, но това са хора, които годините са доказали като страхотни професионалисти. Освен това, знам, че публиката много ги харесва и ги обича и ще ги види в сериала някои с по-големи роли, други с по-малки. И така, но общо взето смятам, че екипа е много здрав. Какви ситуации ще станат свидетели зрителите? Смешни, нелепи. Общо взето живота ни е смешен и нелеп. Това ще се види и тук. Аз като жител на София, като гражданин на тая държава, попадам всеки ден в толкова абсурдни неща, че си казвам, Господи, това сценарист не мога измисли. Това е толкова нелепо, хората ще си кажат, абе, това е чак па такава идиотщина няма. Е, да, бе, ма има. А верно, че ние се забавляваме много и се базикаме, защото нашите главни герои са полицаи, това са инспектори от полицията, които всъщност през по-голямата част от времето всъщност те замазват собствените си гафове, които правят един след друг, просто защото, нали знаеш, ония лав, той е валиден в България много, че може би 80% от хората не са си на точното работно място. Те работят нещо друго, което също те не са точно за там. Както казва героя на Геро, инспектор Пламенов, той още в самото начало на филма казва: аз съм инспектор Пламен Пламенов, полицейски инспектор, но и в железария да работех все тая, защото ми липсва точност, умения и така. Той просто човека не си е на мястото. И това са тия смешни неща от живота, на които ставаме свидетели всички ние всеки ден и им се смееме в къщи. Моята роля е жена на полицая Геро. Чисто като темперамент е доста по-експанзивно, колкото съм аз обикновено, но това го имам и в самия натюрел като Стефания. Естествено не е постоянно, докато героинята е почти през цялото време така бойка и бойна. Общо взето е царицата в къщи, Тартор в къщи. Въпреки че мъже е полицай и те имат много хори взаимоотношения, те се обичат. Много се радвам, че си партнирам с Герво. Изключително щедър партньор и се надявам зрителите да се забавляват на нашите ситуации. Абе, много готино в бара на Джиджи, ама тя къде е Милица? А Милица е съвсем близо в гримьорните, те са в едното репело всъщност, където ще ви заведа сега. Добре, хайде да ходим. Успях да изкарам Милица от гримьорната и вървим към бара. Да, бара на Джиджи! Бара на Джиджи, какво ще се случва там? Ами, всъщност това е бар пред фалит. Не върви на моята Джиджи, има двама сина, много красиви, но са гаменчета малко. Ами все пак баща им е в затвора, имат добър учител. И така сама жена се оправя, не може да устои на мъжете, може би липсва внимание и затова така търси. Дори понякога насила от мъжете. Разкажи ни ти с кои актьори най-често имаш общи сцени и как върви работата с тях? Най-вече с Стефания, тази опасна хала. Много си пасваме с нея, много е готина. С Геро само се мерваме от време на време. И спора ни е кукли или драма, кои са по-добри, защото той е драма, аз съм кукли, но Огрински добре го подрежда, така че ще видим накрая.
Чудесно, значи наистина очакваме с интерес. И така, чакам го с нетърпение с този първи полицейски комедиен сериал. Понова тръгва от януари, така че стискам палци, успех желая от сърце. Сега на успех на вас, тези коментари, които ни предстоят. Хорица! Майко Боже! Майко Боже! Да, да, да. Трябва да ме уважават, защото съм дърта, ако обичате. не съм чула лошо отношение от никой. Днес нощи хем се смях, хем се плашех, хем се чудех. Какво става и ще имаме ли цял сезон? Положението е страшно, хора. Цял сезон ще имаме, обаче определено аз се вършам отново на вчерашните си думи. Шеф Петров и ми гледнаха Канашева. Искаш ли ръжен? Ама как я риташе? Първи сезон има така сериозна физическа агресия явна. Вътре тя явна. Риташе. И ако да се спазват законите на Ви, брадър, просто до сега трябваше да е вън. Еми, както виж, има наказание. То тук малко не е точно и като може да мине като някакъв вид, не знам. Знам, закачки ли, какво ли. Оправи си микрофона, виждаме реклама и след това страхотиите, които сме подбрали, най-страхотиите, номинации, какво ли не.